Здравейте, сега ще играем Майнкрафт. Казах ви, че самостоятелна игра ще играем сега и почваме. Не знам дали това оцеляваме. Да, оцеляваме. Малко бавно зареждам. То по-бързо. Може да го скипнем, ама нищо. И 100 часа зареждане. Ще спра клипа и ще... няма го спирам. Къде ми пусна? Сетих се оцеляването ми. Тук сега търся остров и оцелявам просто. Не знам сървърите как съм с скин, но тук не. Тук съм с женски, не знам защо. Както и да е, сега ще играем. Ще направим, ако искате, творчески. Сега, като открием остров, ще се върнем.